Получва. Първата хеликоптерна площадка за спешна помощ вече е факт в България. Тя е разположена на територията на Панагюрската многопрофилна болница. Площадката за кацане на въздушна линейка премина успешно тестването и получи лиценз от главната дирекция Гражданска въздухоплавателна администрация. Кога реално ще заработи обаче тази площадка и може ли вече да приема хеликоптери? Сега това ще ни каже Благой Бекриев. Благо, давай в кратко и синтезирано а, така Живо включване да ни разкажеш информацията, с която боравиш към момента. Добро утро от Панагюрище. Намираме се на първата сертифицирана в България постатка за кацане на въздушна линейка. Ние буквално сме стъпили върху нея. Постатката беше тествана от военен хеликоптер Бел-206 от авиобаза Крумово. Вертолетът се презими на метри от спешното отделение на многопрофилната болница в Панагюрище. До мен е финансовия директор Николай Господинов. Добро утро. Колко време беше необходимо за да изградите тази постатка и колко струва нейното построяване? Добро утро на вас и васите зрители. Хеликоптерната площадка е изградена още през 2015 година заедно с изпълнението на проекта за изграждането на модерния медицински център. Конкретно за сертифицирането на болничното въртолетно летище процедурата стартира през месец март и както всички вие знаете завърши успешно на 15 ноември когато беше а, получена и заповедта от а, Главна дирекция въздухоплавателна администрация към Министерството на транспорта и съобщенията. Колко стова една такава площадка, нейното изграждане? Когато става дума за живота и здравето на пациентите, всъщност а, а, няма цена. Това, което а, бих искал да кажа, че Малко повече технически данни за самото болнично вратолетно летище. Намираме се на 519 метра надморска височина. Зоната за безопасност на въртолетното летище е 26 метра. Диаметъра на площадката е 15 метра. Наклона е 1,8%. Тук могат да качат машини с твърлоподъленност около и над 3,5 тона. Как ще се случват реално нещата? Реално тази постатка действа вече, тя е сертифицирана, може да приеме хеликоптери, но как реално ще се случват нещата? От получаването на сигнала за пострадал пациент до неговото пристигане тук. Ние ще бъдем част от националната система за оказване на спешна помощ по въздуха и всичко това ще бъде координирано от държавата. Това, което искам да кажа, че да, действително лети... болничното въртолетно летище е действащо. Дори в момента имаме донорска ситуация и в зависимост от нейното развитие, тук до няколко часа може да кацне хеликоптер от Румъния. Тоест, ние очакваме всеки момент до час, доколкото разбрах, тук на тази площадка да кацне първи хеликоптер, идва от Румъния за донорска ситуация. Да, в зависимост от развитието на донорската ситуация, да, ние очакваме да се случат тези неща. В обсега на тази вертолетна постатка, какъв район, какъв периметр обхващате? Знаеме, че тук на територията на вашата болница попада и част от автомагистрала Тракия. Известно е, че се случва доста голям травматизъм, причина от тежките катастрофи. Средна гора, по-надолу тук пък е Веленград, Курортен град. Да, реално ние се намираме на територията на Пазачишка област. Град Панагирище граничи с също така Софийска, Повдивска област, Разогорска. На практика всичко на юг от Стара Панина, на юг от Същинска Средна гора. Ние обхващаме този район и бихме могли да окажем спешна медицинска помощ на нуждащи се пациенти. Тоест въздушната линейка е една стъпка напред към спешната помощ, по-бързо да се случват нещата. Каква обаче медицинска помощ тук може да предложите на пациентите? Ортопедия, хирургия, какво точно? Унихоспитал uh, е уникално лечено заведение. Ние разполагаме с uh, 20 структури, 7 хирургични, 13 терапевтични, над 800 души персонал, от които близо 180 лекари. Всички... Но имате ли обучени екипи, които да работят с uh, тази спешна въздушна линейка? Разбира се, към момента имаме обучени двама uh, медицински специалисти. Това, което искам да кажа е, че разполагаме с uh, спешно отделение на трето ниво на компетентност. В което имаме 15 лекари четирима, от които са със спешна помощ. Имаме отделение по анестезиология, интензивно лечение, което също е трето ниво на компетентност. Клиника по нервни болести. Ние сме сред водещите структури в страната по направени тромболизи. Също така казахме за хирургичните структури. Но трябва да уточним, защото да стане ясно, как реално ще се действа от получаването на сигнала за пациент в нужда до пристигането тук на самия хеликоптер. Да, ние покриваме 24/7 часово дежурство и готовност за оказване на спешна медицинска помощ на пациенти по въздуха, така че ще се отзовем а, при необходимост и когато бъдем потърсени от страна на държавния оператор. Добре, разбираме че всеки момент, всеки момент след час се очаква тук да пристигне и хеликоптер от а, Румъния, а знаете че първият български хеликоптер който ще помага и ще бъде като а, медицинска линейка се очаква да пристигнем в България към края на декември. Това увери здравният министр Христо Хинков. А иначе България е закупила общо 6 хеликоптера, които ще бъдат доставени за нуждите на страната ни до 2025 година. Още 6 подобни площадки се изграждат в момента в страната ни. 4 от тях се намират в София, една в Пловдив, а другата е в Русе. Благодарим ти за тази информация, Благо, и за това включване. Да видим какво ще се случи по различните райони на страната с другите болнични заведения, за които има план да се изграждат такива хеликоптерни площадки. Площадка имаме.